Бизар ли? Аз съм бизар. Ме се целуваме. То тук просто няма шанс. Сантиметра. Колко? Нормално. Михо. То това е по-дълго, отколкото си го спомня. Да, по-запълно сти. Та ти я нямаше преди. Там в залата има сигурно метри глина. Откъде дошла? Не знам, човек, много глина, много чудилек. Това го нямаше преди, човек, но там лазахме. Гледай как го разширихме. Не знам. Има така доста основа, доста от висящите павета са паднали. Ага. И тия лето са там, сега вече не са толкова опасни. Махнах няколко там, където. Но имаше път, нали? Имаше жесток път. Се изнеза просто. Видях го много по-голямото, дето го предния път. Имаше жесток път, а? Видях го по-голямото. Ама лосто си го забахме там. Зарите в глината. Също го взимам. А? Също го взимам. Значи точно насреща някъде. Точно както излизаш, точно насреща е лост. Изрови го, ако искаш. Това е четвъртото езеро.